Свети праведни и многострадални Йов. Някога в старо време живял в Арабия един човек на име Йов, който бил потомък на библейския Аврам. Той бил праведен и благочестив, живял в страх Божий и избягвал злото. Бил богат, имал много слуги и слугини и многобройни стада, които в онази страна съставяли главното богатство. Всички жители на страната обичали и уважавали Йова, понеже той охотно помагал на сиромасите, защищавал немощните и се славил със своята мъдрост. Като наградил Йова със земно богатство, Господ го благословил и със семейно щастие. Той имал 7 синове и 3 дъщери. Всички помежду си живеели в мир и съгласие. Често те се събирали, понеже вече живеели отделно в свои домове. Йов не участвал в тия семейни празници, но оставайки у дома си, той молял Бога за децата си и принасял за тях жертви, просейки Божията милост за тях. Но Богу било угодно да изпрати на Йова изпитания. Светата Библия разказва, че Бог веднъж бил казал на дявола: «Обърна ли внимание върху моя раб Йов? Защото няма на земята такъв като него. Човек непорочен, справедлив, богобоязлив и отбягваш злото». Дяволът отговорил на Господа: «Нима току-тъй Йов е богобоязлив? Как да не ти служи, когато си го надарил с всички блага? Но я му ги отнеми, та да видим дали ще продължи да ти служи». Тогава Бог, за да представи в лицето на Йов висок пример на търпение и преданост към Божия промисъл, дал на дявола временно власт над имуществото и семейството на Йов. Веднъж синовете и дъщерите на Йов обядвали заедно у най-големия си брат, а Йов у дома си принасял за децата си обикновените жертви Богу, когато изведнъж влязал при него един от слугите и му казал: «Твоите волове и осли бяха на полето, и разбойници нападнаха и ги откраднаха, и избиха момците, които ги пасяха. Отървах се само аз, за да дойда и да ти обадя». Още той не свършил, затекал се друг слуга и съобщил, че огън Божий паднал от небето и изгорил овците и пастирите на Йов, и че той едничък останал жив. Още той говорил, дошъл трети вестител и казал, че халдейци откарали камилите на Йова и убили слугите му, които ги пасели. Най-после четвърти слуга донесъл най-печалната новина: «Синовете ти и дъщерите ти пируваха в къщата на първородния си брат. Ето, дух на силен вятър от към пустинята и обгърна четирите ъгли на къщата, която се събори върху децата, и те умряха. Отървах се само аз, за да ти обадя». Поразен от скръб, Йов раздрал горната си дреха, паднал на земята и казал: «Гол се родих на земята, гол и ще се върна в нея. Господ даде, Господ и взе. Да бъде благословено името му». И нито дума на ропот не се изтръгнала из устата на Йов. Но понеже и след това дяволът не престанал да клевети Йов пред Бога и да оспорва добродетелите му, като заявявал, че Йов не служи на Бога безкорисно и обича не толкова Бога, колкото себе си, то Господ позволил на дявола да се допре до тялото му. Йов бил поразен от тежка болест, от проказа. Цялото му тяло се покрило с рани и гной. Лишен от имот и от децата си, Йов лежал на извънселищното бунище и тежко страдал, но продължавал да пази вярата си в Бога и непоклатната надежда на неговата благост и правосъдие. И това било само началото на страданията на великия Божи човек. Предстояли му много по-страшни душевни терзания, които дошли от най-близките му същества на света, неговата собствена жена и неговите най-добри приятели. Жената на Йов в малодушието си говорила на своя мъж, че е по-добре той да похули Бога и да умре, отколкото да търпи такива страдания. Отговорил и Йов: «Ти говориш като безумна. Ако приемахме доброто от Бога, то не трябва ли да приемем и бедствията, които той ни изпраща?» Трима от приятелите на Йов узнали за неговото нещастие и го посетили.
Като го видяли в такова жалко положение, те дълго не намирали думи да го утешат и безмълвно седяли пред него, докато започнали да говорят. Не разбирайки пътищата Господни, те мислили, че Бог наказва Йов за някакви тайни прегрешения и се стараяли да възбудят у него разкаяние. Но съвестта на Йов била чиста, защото той винаги се стараял да служи на Бога от всичкото си сърце и сега се покорявал на неговата воля. Той знаел, че бедствията са му опратени от Бога и се уповавал на мъдростта и благостта на Господните определения. Твърдата вяра в Бога го поддържала. Като изброил своите тъги, той се провикнал. Но аз зная, Изкупителят ми е жив и той в последния ден ще издигне из праха тази моя скапваща се кожа. Четем в книга Йов, 19 глава, 25 стих. Най-после Господ сам обяснил на Йов и приятелите му, че людите не могат да съдят за Божиите пътища, но са длъжни с благоговение да им се покоряват, защото само Бог е премъдър и всемогъщ. Като изпитал по такъв начин безуспешно над праведния Йов всички средства, за да поколебае в него вярата и търпението, дяволът останал посрамен, а Господ отново пратил на Йов щастие. Той му възвърнал здравето и силата, дал му на старост други 7 синове и 3 дъщери и двойно повече богатство, отколкото имал по-рано. Йов след това проживял още дълги години, като видял свои внуци и правнуци и спокойно починал стар и сит на живот.